Здравейте, аз съм Пламена от Пламъчето и в това видео ще ви покажа как да редактирате фона на един шаблон. Както ви показах и в предните видеа, отваряме си от PDF файла нашия шаблон. В случая пак използвам тази покана от второто клипче и искаме да не е бял фона, а искаме да е някакъв моноцвят. Съответно цъкаме тук на цялата покана, не на елементите или на текста, а цъкаме някъде на празно място. И ви се появява ето тази иконка и както ви казах и във видеото с текста, Canva ви дава възможност да изберете някой цвят от изображенията, които има в самия шаблон. Ето тук, ако искаме да е някакво бледо розово, можем да направим така. Избираме го и после идваме пак на цвета. Цъкаме тук да го настроим и хващаме с мишката, където искаме мърдаме, докато не намерим подходящия цвят. Ето сега тук. Можем да го направим и да ви покажа и друг вариант. Нещо да речем така малко по-различно с жълтичко. Много не си ходи тук с текста, но нищо, само за пробата е така. Да ви покажа. И пак можем да го по-бледо да стане. Просто за информация, малко по-бледите цветове на принтери, които са по-слаби, т.е. по-непрофесионални, не излизат. Затова, ако искате нещо цветно, по-добре си го принтирайте на цветна хартия, не променяйте фона. Така, сменихме фона с моноцвят. Сега ще ви покажа как може да смените фона и ако изберете някаква снимка. Например, напишем нещо Bullet Lights и излизат всички тук така възможности, които Canva ви дава. Съответно, пак казвам, че с иконка Pro това няма как да стане да се изтегли без воден знак, така че търсите нещо, което е без тази иконка. Съответно, нека да пробваме с тази, но ще я направим, нали, тя не е чак толкова подходяща, но в случая за пробата, ето може от тук transparent, т.е. колко прозрачна може да бъде тя. Бъде фона. Това е за фоновете. Гледайте и другото видео, където ще ви покажа как да го свалите на ваше устройство, а в по-друго видео как да принтирате също шаблоните.